Здравейте! Явно ще имаме 2 клипа. Така. What? Изглеждат изрусти. Bloodthirsty искам. Bloodthirsty. Bloodthirsty. Това ще бъде забавно. Добре, хора, трябваше да го спра за малко да извикахме. Така, да видим. Къде стигнахме сега? Не разбирам как толкова бързо се превърна в това. Спряхме клипа. Без да исках се изкъсих телефона. Станаха много такива неща. Медиа, да. Включен е, майко. Много съм притеснителен. Blood gift. О, това ще бъде забавно. Така. Transformation. Transmission, майко и аз. Чакай, ще им заразя водата на хората. Няма да пиете, ясен ли ви е? Water едно. Pathogen can survive outside. The body in fresh warm water. Може да оцелее извън от тялото ви в свежа, топла, приятна вода и да инфектира. Както кажеш. Не знам за колко дена. Motivation of blood cult now. Transmission. Чрез ръце. Не, хората няма да си докосват. Волци. Не. Отказ. 4. Water. What? Защо спираме? Аз не знам. Да. Нещо не се получава както го иска. Инфектират се в света. Не се разнася. Искам да го ускоря. Трябва ми само в... Мисля, че трябваше да почна от Китай. Най-много население, най-много проблеми. Вече за... един човек инфектиран в Колумбия. Колко ли ще го доведе? Ще плъзнат към Централна Америка, след това в Мексико, след това в Щатите, след това в Канада и Аляска е там и Гренландия ще оцелее накрая. Защото е марш. Аржентина. Добре. Как ще се променят сега нещата? Очаквам да се... майко, взех нещо. Инфектираните се покачват скоростно и умират скоростно. Размишам. Добре, чрез докосване вече можем да го направим. Има и зомбита, но не мисля, че ще бъдат забавни. Не, всъщност те още ги разработват. Айде да го спрем това. Не. На други места? Ей тук. Чакай малко сега. Трябваше... майко, и аз съм един такъв. Как се слагаше това? Не разбирам. Трябва... Да, сега се сетих. Fatal Flare Vampire Hell in. Хелват се. Добре, тъй кажи. Добре, не разбирам защо може само тук. Добре, айде спираме го тук и да кажем, че го пускаме и тук. Защо може само в Аржентина? Чувствам се. Защо може само в Бразилия? И това къде да го сложи другаде? Друг континент. Твинклит. Окей. Става черн. Лилал? Аз мисля лилал. Това е забавно. Колата. Чакай, Зелената граница. Чакай, аз как трябваше да изпра това? Майко, сега се сетих едно нещо. Чакай. Това беше различно. Окупирали са се. Това значи, че са се окупирали. И не мога да стигна до там. Освен ако не си пусна това, но трябва да заразим Южна Америка. Чакай. Ако те са се скрили зад границите си, трябва да... Какво трябваше да направя тогава?
Late или infection или... Майко, много злобно изглежда. Симптоми, вампир, devolve. Ами аз нямам много ДНК, така че... Temporary working to cure vapors. Vapors. Добре. Transmission. Не, че ще се промени нещо. Вълците, майко. Представям си вълци в Южна Америка. Да те активизираме. Или да не те активизираме. И така, спира. Спира изведнъж. Добре, не разбирам. Стигнали сме до тук. Може да сложим пост. Защо? Не разбирам. Crit alert for the vampire to Halloween. Also generation base infection population. Добре, не разбирам защо. Нещо ми е бъгнало или какво, защото преди можеше... Само това мога да слагам сега. Това не е честно така. На кое друго място няма ли? 11. Те са се окупирали яката. Заразили сме и тук. И Върълда, майко много. 3 клипа ли ще трябва да пусна един след друг? Мразя. Имаме Бразил White Vampire. Кога? Майко, имам чувството, че всеки момент ще ми пуснат такива, аз нищо не съм направил. Дека. Заразена лодка, пътува към Англия. Айде, нали бяхте заредени и същи. Вампир Blood Rage, Вампир Attacks Риш. Аз къде друга да го пусна? Само тук. Това никъде нямам право да го пускам, ето. Никъде не ми святка. Това имам право само и тук. Вампирс Рейдж. Вампирите са... бац! Кюро вече почна и аз нищо не съм направил. World. Умрели. 1,000,000. Vapors Place to Watchlist. Какво ви наблюдение? Какъв ви е проблема? Гледай, някакви такива самолетчета пътуват. Те с какви бяха? Сетих се, така долиташ и му слагаш това. Беше толкова забавно това. Сетих се. Трябваше да... Майко хора, така го фейлнах. Гледайте сега. Сега, нали, вампир. Трябваше... И сега слагаме това така. И това така. И така. И така се разпространява. Сега се сетих. И по някакъв начин ще можем да долетим до там. Но, инфекция. Още. Обичам си инфекциите. Бум. Движиме се по най-странния начин. Познават начо. Само 7%. Хората не са никак... Просто хората я пренебрегват заплахата. Тук се разработва. Централ Европа. Не ми е жал. От тук. От тук. Симптоми вампири. Трябва да... Travel Speed или Shadow портала ми трябва. Айде, Shadow, че... Само 10% са го разработили. Твърде много... Критично, после си казах, папай. Вече нищо не минава от тук. Част на собственост на вампирите, ясно?
Вече разработват колестия. Ей сега си изпросихте бойчето. Shadow Portal. Добре, защо не мога по-надалече, не разбирам. Тук го правят на подкаст, трябва да стигна някъде до там. Постоянно ли трябва да пътувам? Сега се разнасяме до там. Ей сега си го изпросихте, значи. О, чакай, не мога сега. Те трябва да се заселят. Канада ще бъде речната. Чакай, нещо се обърках. Blood Rage. О, умират доста, не са много. Защо просто не пусна метна един рейдж тук. И такова. И от тук. И дойдем така. Гледай как ги произвеждат от масова обработка и се ще ви дали ще ви обработя света симптоми. 15. Layer Healing. Може. О, майко, аз не съм гледал как заразяват Африка. Египет ще се окупира, защото се. Let's go up. Check vampire. I love this vampire. Само да ни някакъв реалния свят и той ще бъде няма да е проблем. Второто ми трябва. Добре. Айде, окей. Найс. Айде сега от тук. Чак. О, вдигнах рейджа. Найс.